Здравейте, приятели на Футбол Сторикаст, от мен Илия Иванов. Добре дошли в нашето голямо футболно семейство. Вече обиколихме два от стадионите във Варна. Дойде момента да посетим стадион Тича. Стадионът, на който в момента домакинските си мачове играят, имат на Черно море. Знам много добре, че в канала има доста фенове на Черно море, както и на варненския футбол, от което съм много щастлив. Останете до финала на това видео, защото ще научите доста интересни неща. Преди да започнем, бих искал да ви приканя да се абонирате за канала в YouTube с камбанка, както и да дадете палец нагоре за това видео. Така си гарантирате, че няма да пропуснете нито един нов епизод всяка седмица. Сега да се качваме на колата и да отиваме отново към Варна. Отново се насочваме към едно от най-хубавите места у нас – Варна. Вече на два пъти през лятото бяхме тук, за да посетим стадион Спартак, както и това, което е останало от стадион Юрий Гагарин. И преди да се насочим към Тича, искам да попитам жителите на Варна – какво се случва с Юрий Гагарин? Има ли дейности по него? Оказа се, че доста от абонатите в канала са от Варна. Много от вас настояваха да посетят Тича, но за съжаление все не идваше подходящ момент. Когато обещая нещо обаче, обичам и гледам да го изпълня. Затова отиваме към стадион Тича, където домакинските си мачове провеждат имат на Черно море. В годината, в която Варна има два тима в елита, а именно Спартак и Черно море, мога да се допитам до вас. Кой от двата тима има повече фенове? Напишете отдолу вашето мнение. Искам да подчертая, че днешният епизод ще бъде изцяло и само за стадиона. Ако искате отделен епизод за историята на Черно море и някои от най-паметните мачове, дайте палец нагоре и се абонирайте. При 500 палци правя нов епизод. Ако сте следвали канала до момента, вече знаете, че преди във Варна е нямало футболни стадиони с хубава затревена настилка. Мачовете са били главно на Колодрума и Локомотив. Те обаче не можели да задоволят нуждите на футболните клубове, учебни заведения, както и на многото фенове на футбола. Повечето от мачовете са се състояли на Колодрума, където феновете били принудени да стоят прави. След това се появява стадион Спартак, Юрий Гагарин и стадион Тича. Този, който виждате в момента. Стадионът е с общ капацитет от 8250 места, като северната трибуна побира около 4000 души. Южната трибуна, която в по-голямата си част има козирка, побира 4250 души. Всичко започва през далечната 1934 година. Тогава започва строежът, ако може да се каже така, на игрище Тича, като през следващата година то е готово за ползване. Теренът е заравнен и е поставена ограда. Всичко това става с доброволния труд на стотици фенове на ФК Тича. По-заможните пък дават пари. По това време Общинският съвет във Варна решава да събори беглишкият хамбар, където днес е градинката пред гарата. Основите му били каменни и строителите на стадиона пожелават да ги вземат. Само че от общината не дават току така камъните и така нашите герои участват в нагласен търг. Не ни ги даваха без пари. Явихме се на търга, обаче той беше нагласен, благодарение на Германов. Спечелихме търга, за 50 кубика беше, обаче ние натоварихме 70-80 кубика. Аз бях тогава касиер домакин на строежа, споделя спомените си Владислав Чакъров. За издигането на стената с тези камъни, а и с такива, взети от старите гробища, е нает майстор от Виница. Издигната е и съблекалня. Изкупите ги правят доброволци. Насажденията пак са тяхно дело. Посадени били 120 тополи, а някой изрязва фиданките. След това е поставен и навес. Въпреки това обаче официалните мачове на Тича не са на този терен, а на Колодрума. На Тича са се провеждали само тренировки и приятелски мачове. Защо ли? Защото теренът се оказва неудобен. Топката често падала в близкия канал,
а търсенето й отнемало доста време. 1945 година е важна, защото игрището е записано в протоколната книга с името Тича Владислав. От 1958 то се разширява и приема днешните размери с новото си име – Черно море. Тази дейност продължава около 2 години, през които футболистите тренират на Колодрума и Локомотив. Пейки и седалки са поставени на няколко пъти. През 1991 е поставена и козирка над южния сектор. От тогава е в употреба и сегашното име на стадиона – Тича. През 2017 е поставено осветление, за да се изпълнят изискванията на БФС и Футболната лига. А как се е издържал Тича? В интернет можете да видите, че това е ставало преди всичко от членски внос и вечеринки. Бил въведен вход според килограмите на посетителите. Те се качвали на кантар и всеки се теглил. Иначе през годините този стадион е виждал много. От съвсем скоро пред него можете да видите паметника на Никола Спасов. Легендарният треньор на Черно море и българският футбол ни напусна в последните месеци на 2020 година, но остави името си с златни букви в историята на клуба, с печелената Купа на България срещу Левски. Черно море има участие в европейски турнири. По-подробно за тях ще говорим във втора част. През сезон 1981-82 Черно море завършва на четвърто място и се класира за вече несъществуващият европейски турнир Интертото, където записва отлични мачове. Във Варна падат с по 2 на 0 Стандарт Лиеж и датският Видовре, а срещата с Леверкузен завършва 1 на 1. Като гост, Черно море пада с 1 на 3 в Белгия и с 0 на 3 в Германия, а в Дания завършва 1 на 1. Скачаме до 2007 година, в която Черно море за втори път участва в турнира Интертото. Спомням си този момент, защото като всеки малък фен на футбола, слушах по радиото какво се случва. Черно море побеждава Македония ГП с 4 на 0 в Скопие и с 3 на 0 в Бургас, но след това отпада от Сампдория. И тук смятам да спрем, защото във втора част, ако има такава, смятам да ви разкажа за двубоите на моряците с Штутгарт. Това става при първото участие на тима в турнира за купата на УЕФА. При второто си участие пък Черно море мери сири с ПСВ. Все мачове, които помнят стадиона, но не Тича, а Лазур и Васил Левски. Е, приятели, силно се надявам, че днешният епизод ви е харесал. Ако е така, дайте един палец нагоре. При 500 палци правя втора част за Черно море. Ако все още нямате абонамент за канала, то абонирайте се. Ще се видим отново след седмица.